Get off my lawn. Който не допуска лица до двора си, не мисля, че така беше. В момента се редактира нови епизод на Сакалет. Ай, стига. Аз това... Три два уейва, иска да кажеш. Аз чух уейв, викам. Сега ще да... Вече 1,2. Not on my watch. Еми, аз си коментирам. Ще има епизод на такова. На Dota 2. Ще пробвам да снимам. Ще опитам. Дори сега ще я почна. Добре, аз сега си играя доста. Аз сега или лигата, или Дота си пусна. Ай, Дота. Опа, че телефона ми звъни. Човек, телефона ми звънна. Чули нещо? Комбо, нали колко комбо? Чува ли си за Майнкрафт комбо? За Майнкрафт комбо. Означава да биеш човека от 9 блока, най-голямото комбо. От 9 блока. А защо? Запробвам да си играя тази сакра, да? Само че пусна с другия герой. Whatever. Хора, може да такова да снимем на някой мап, паркур мап на Кодилчо. Ще има giveaway, нали? Човек, хвърля, чакай. Чакай, че мога да ти прицакам клипа. Not on my watch. Защото доста излизат някакви такива много странни песни. Такива с... кажи де. Кажи го де! Бое! Те с музиката си чуса. Заеби. Два процента вече. 2,9. Почти 3. Кой си купси? Може да снимем на Евротрук симулатора. Subscribe.